pozdrowienia z Fiat Auto Team. 8.612 000. Много най-добро време за България в дистанцията 402 метра 33 сантиметра. Сериозен мозъчен проблем за Тони. В крайна сметка финалист е Мартин Николов от отбора на Fiat Auto Team. И ако сте забравили до къде сме стигнали, набързо ще ви припомня. Ясен е и втория финалист Николай Колев. 208 за него. Николай Колев за 8 секунди 579 000. За четвърти път 275.89 терминална. Ще трябва да включи и предния мост.
Много неприятно от това, което видяхме. От автомобила на Хетато Тим. Мартин Николов, той се качва на най-високото място на стъбичката. Втора позиция остава за Николай Колев. Трета за Даниел Желев. Позиция днес е за Даниел Желев. Subaru STI. Заповядай, Дани, на третото място на стъбичката. От Георги Петров ще получиш купата за третата позиция, шампанското и на сметката си 15 точки за шампионата. Второто място в клас Проце зае Николай Колев, също от Сливен град Тим със своето Audi 90. Дори подобри личното си постижение, Ники е сериозно в деветките вече. От Георги Петров купата за втората позиция и шампанското. После това е 18 точки за шампионата. Въпреки че е весел автомобил за награждаване, целият екип на Хет Ауто Тим и в лицето на Мартин Николов, пилотът на рекордиора на България, сирокото на Хет Ауто Тим, може би 5 пъти те сподобриха своето лично постижение. Заслужени аплодисменти за всички тях. Първата позиция и във втория кръг от националния шампионат по драг рейсинг за клас Проце е отново за Мартин Николов. Купата, шампанско и 25 точки за шампионата. Аплодисменти силни. Айде, Марто!